Сега отиваме в Оксфорд, където българи се събраха не само за да празнуват заедно, но и да се научат как се прави троянска керамика. Кой завъртя гранчарското колело в световно известния студентски град, разказва кореспондентът ни на място Павлина Трифонова. Оксфорд и околните градчета около него са се превърнали в дом на десетки сънародници. Тук има българска фолклорна група Оксфордски хоротропци и българско училище Слово, което всяка година става притегателен център за коленните събирания на нашенците. Тон на празничното настроение дават най-малките. Бързо обаче детското внимание е привлечено от един необикновен гост. Гранчарско колело дошло чак от Троян. Георги е сред първите, които си правят купичка на него. Защото го видях на телевизора и исках да го пробвам. Лявата ръка държиш, така. Отгоре върху дясната и гушкаш. Не така, така. Гледай си. След Георги и майка му Кремена сяда зад гранчарското колело. Моя татко беше дърворезбар и всъщност сме от Троянския край, така че е доста силно вкоренено в семейството. За първи път, да, е интересно, че го правим за първи път в Англия, аз и децата. А ние търсихме всъщност дали има такива курсове около нас. Просто голям късмет имаме, че българското училище се е постарало да ни дадат възможност да опитаме, т.е. занаят на коледното тържество. Аз съм от Ловеч, родена съм в Ловеч и винаги съм искала да се пробвам до това изкуство, макар че Троян ми е на една крачка, никога не съм имала това удоволствие. Заслугата гранчарското колело да пропътува близо 3000 км между Троян и Оксфорд е на Весела Михайлова. Реших да го направя това в Англия. Ми е любима държава от доста време. Аз живях известно време тук с прекъсване, сега се върнах пак. И реших, че нашите българи и българските деца специално заслужават някой да им покаже откъде сме тръгнали ние и с какво се е занимавал народа. И как са правили съдове за домакинството някога. Весела вече е била в 7 неделни български училища в Англия със своето гранчарско колело. Това е занаят от дядо ми. В нашето семейство майка ми също може да работи. Едната ми леля работи. Дядо ми има 4 деца и 4-те, по-скоро 3-те знаят. И това се горе-долу ни се предава така по семейна традиция. И аз, откакто се помня, винаги съм си играла с глина, винаги съм била до него в работилницата, винаги сме били насякъде с глината. Макар керамиката да е нещо, което най-обича да прави, това не е основното занимание на Весела в Англия. Аз също работя една друга професия, пак с ръце, аз съм завършил масажист. Както в Библията, ако сте чели, създадени сме от глина. Така че масажите и глината се работят с ръце. С сърце и с ръце. За твоя ден от Оксфорд, Павлина Трифонова.